помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Залагаш ли на мачове? А? Залагате ли на мачове? Да, много. Да, играя еврофутбол. Да, залагам често. Не, въобще не разбирам. Аз също не. Не, рядко много. Да, играя преди по-често, сега малко по-рядко, но... На кои букмейкъри си се спрял? Еврофутбол. А по интернет не залагаш ли? По интернет не. Сега играя само в интернет, значи ползвах услугите на Bet & Home, но не съм доволен от тях, тъй като не са коректни в това отношение на плащане, бавят сериозно сумите и общо взето са некоректни. На... За сега на Еврофутбол, защото няма интернет по принцип. Сега напоследък започнах да залагам само на Betfair, тъй като Bet & Home започнаха много да бавят плащанията. Преиграх Еврофутбол, сега по интернет залагам. Къде играеш? Ами предимно в Betfair играх. Най-голямата сума, която сте печелил? Близо 25 000. 20 и няколко лева. 50 лева. Как е баланс? Горе-долу? Ми 50 на 50. Еми нормално. Но съм на загуба по принцип. Еми понякога глупо, понякога печеля. Различно, зависи от деня. А защо повечето българи не си признават, че залагат? Не знам. Може би ги е срам. Или се страхуват? Добър въпрос, нямам представа. Нямам представа, аз мога да говоря само за себе си. Аз не залагам, защото не ми се залага. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.